Здравейте, здравейте, приятели, аз съм Дидоди и добре дошли в нов епизод на една от любимите ви игри! Last Day on Earth Survival. За днес, първо, трябва да направим нещо много специално и той да умрем, защото нямаме храна, нямаме вода, а тези неща са много ценни за мен и аз нямам намерение да си ги хабя. Но докато чакаме да умрем и да отидем на адвенчура, който съм приготвил днес, трябва да оправим тези дрехи, като например, тея бутуши директно мои си ходят, това мои си хори, защото не са никак хубави, тая каска е почти щупена и тя мои си хори, този джакет може да го запазим, така. И искам да се облика, що горе е по-добре от обикновеното, така че екюб, панталони и ризница нямам, не панталони, имам бутуши, нямам бутуши, имам, знам къде имам хубави бутуши, ето е тук, сега и... Сега ще разберете защо и къде отиваме екюб и тая резница екюб. Така, как сме добре, имам и това Riot Gear и SWAT Trousers, искам да ги запазя за специален енкаунтър, който ще е... Когато съберем достатъчно оръжие, ще отидем да убием The Blind One, нямам все още достатъчно оръжие, така че в момента в който имам достатъчно, ще отидем и ще го изтрепим. Добре, умираме вече, супер най-накрая, от кога чакам да умра. Също така да си взема преди това тези награди. Искам да ви кажа, че има специална кутия, която ще отворим днес. И всеки от вас, който се логне, мисля от днеска е пача или от вчера, който се логне в играта, има тази специална кутия. Сега ще отворя моята на камера, само да умра първо, защото, както казахме, имам план. Искам да ме е пълен живота, храната, водата, тук пека някакви голзби. Мисля, че ще стане готова още една. Тук имам още малко моркови. Ходихме на един стрим да събираме семки. За днеска искам да ви кажа какъв план. Първо ще отидем до гора, която е червена гора. Никога не съм бил в червена гора и в червени камъни не съм бил. Ще отидем да видим кой е в червената гора. И когато се появи някакъв малък евент, ще отидем на него, защото няма нищо много друго в играта, освен The Blight One, който все още нямам как да убия, понеже нямам достатъчно оръжия. Предния път фелнахме на стрима, както видяхте, но... Get Food Open Store ще ми даде безплатна храна, нямаме даде. Добре, отваряме... Не, първо да си взема трупа. Между другото, може би забелявате, малко съм намалил ехото, защото вече сложих от тая страна панелите изолационните. Отдолу обаче трябва да сложа килим, защото много става от зарезът мен, трябва да сложа работи. Всичко зремето си хора. Така, екюб. Така, всичко. Текъл. Слагаме пистолета, още не, слагаме... Те няма да ги правя на чай, защото като ги направим тези на чай и не ми връщат живот, така че ще си наберете да може да ги ползвам. Ами цял сет дрехи, мисля, че съм напълно готов да пробвам лошите в червената гора. И също така искам да даря една баня първо, бързичко, защото да ни хабим храната колкото е. Една баня за всеки случай. Знам, че току-що умрях, но винаги обичам да се фалям на дочи. Водата е супер лесна в тази игра, но храната е коренно различна. И може би, приятели, може би ще събера всичките семена, които успея да намеря в тази червена гора, ако не ме убият, но да. Това са ми оръжията, с които разпадам в момента. Трябва да ме поне още една емка и един калашник да речем и ще мога да убия The Blind One, който ще е може би в следващия епизод или в последващия епизод. Така съм го запланувал. Както и да е, вземем всичко. А морковите ми къде са? Морковите ми са тук. Да, имам 29 моркова. Те връщат по 15 живот, докато стютата връщат по 20 живот, така че за мен фактически се струва да ги сготвям и първо ще изявам тях, разбира се. Също така правя малко такова за мили уепън, да имам един сатър. Много голям проблем имам с метала и с дървото. Сатър се прави лесно. Но аз ми трябва и това, и това. И това ми трябва, което е 12 Metal Ingot-а, Iron Bar-а, Metal Ingot, Iron Bar, все тая, да ги взем и сега не ми стигат. Нямам за това оръжие. Трябва да чакам още 10 минути докато станат, но тръгваме хора. Имаме храна, имаме... Оу, чайте! Чайте да събравя за това, за което сме днескашния епизод, бе. Може да ми даде това... Това е ли това? А, реклама! Ноооо! Само не е реклама, мой only nemesis! Да, реклама, я да видим каква е тая игра. Чайте да видим тая игра. Окей, тая игра изглежда като игра, която не бих играл от сега виждам. Автоматизирана някаква. Хой ги трепи. Окей, баси играта. Play for free, thank you very much, пропуснем. Така, това беше 15 секунда реклама.
И сега имам шанс да избера какво да ми се падне. Unknown box, take. Rewards will be sent to him. Това ли ми се падна? А, не, може да ми се падне едно. Дай ми melee weapon, melee weapon. На меча спри. Ай! А, на всеки час мога да отварям кутията. Това е мега яко. На всеки час мога да отварят кутия. Окей, това ме кара да влизате да играете. Що не влизам? Що не влизам? Що не влизам? Добре. Става вечер тук. Anyway, тръгваме на експедиция, че... Крайно време е. Крайно време е да отивам на експедиция. А, имам тук камън, който нямам време да взема в момента. Надявах се да ми дадем мили уепън, ама... Съдба, приятели, съдба. Няма мили уепъни в тази игра за дедунката. За дедунката забравих да си затворя това. Окей, сега къде има червена гора? Тук има червена гора, къде че е мега опасно. Една червена гора и едни червени камъни. Ще отидем в гората да видим какво става. Може би ще умра, може би не. Не знам вече направо, и аз не знам какво се случва. Ще съм много внимателен, защото е много вероятно да има... да... Giant One, огромното зомби да умра като... Не знам какво, но искам да ми се изхъби 50% от енергито, за да мога да... да ми се появи някакъв евент и да отидем на него и така за разнообразие, да си поговорим за поредицата за играта. Защо пускам толкова рядко епизода на нея? Защото хора просто няма какво точно да правя в нея. Нещата, които искам да направя, отнемат много време. Е, сега защо с... Ай, аз съм чал. Окей. Добра гора. Бих казал, номер едно гора. Доволен съм, доволен съм, честно да си кажа. Това беше много, много яка гора. 20 демидж ми направи. Супер гора. Чудесна, прекрасна. Ще се пробваме едно нещо от тук и ще се върнем тук да видим дали ще стане. Първо да видим този дали съм го брал напълно. Оф, как ма фана яд сега. Този директно при мен ще дойде. Този са го убива, какво става? Сигурно много от вас са го убивали, но най-вероятно се убива много трудно. Ето ще вземем едно така, хоп. Се напълних на максимум живот. Да, да, тук има хубави неща, които са за убиране. Но аз най-вероятно съм убрал всичко. Много тъпо, че не ги правят тези неща да се респаунват. Ще да е супер. Тук има метал бар, цигари. Флашка. Флашката също ме иска понякога. Нищо. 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 Ами съдба. Ще сложим първо да изядем тея да не вземат място. Ще видим тук, аз не помня да съм бил. Тук няма ли скрита храна? Няма скрита храна. Нищо скрито няма. Нищо скрито няма. Аз пред този май се... А, тук имаш нещо, брат. Нищо. Аре, има нещо, аз съм забрал. Нещо ценно и приятно. Храна? Няма храна. Welcome, mat. Вода поне, ай. Тук нещо да се суши нещо. Много тъжно. Нищо няма, аз тук всичко съм обрал, 100%. Ууу, ключ. Все пак имам някакви неща. Small box. Take, оу, две батерии. Те камъни няма ми трябва. God damn it. Тук, 10 въжета. И тук има още нещо, дето съм пропуснал. Swat boxes. Swat boots. Нищо хубаво. Еми, много тъжно. Много тъжно, честно да ви кажа. Искам event да ми даде нов, но трябва да падна под 50. Ще пробвам да дойда пак тук, дано да го няма този път. Не мога ли от друга страна да ме пусне, да не съм отгоре? Ще остана под 50 и ще се появи новия event. Точно това, което исках. Но аз нямам много неща в мене. Нямам място в мене, аз току-що се напълних с някакви бокуци. Кажи ми, че не е тук, кажи ми, че го няма, кажи ми, че го няма, кажи ми, че го няма, няма го, няма го, няма го. А, отдолу съм супер. Окей, сега съм мега тих. Чайте да изсвърля неща. Чайте, аз имам супер много от тия. Ти не ми трябваш. Ти не ми трябваш, чай ги махна тези. Сега аз имам от тия неща супер много, ако искам мога да се направя, ще само ги взех да ми взема. Само и това ще се запазя, цигарите даже ще махна. Само чаркола и това ще запазим за сега. Окей, имам място. Имам и място. Тук дали няма да има някой от новите дървета, макар че то ми трябва специална гора. Кой си ти? Ти сърна ли си, елен ли си, вълк ли си? Сърничка. И зомбенци. О, тези гадните... Ай, ай би, бе! Пак не ще да би.
Ау, лисица! Лисица, лисица трябва да убея, за да изема фъра. Задължително. Трябва да изем фъра. Оу. Див вълк. Кожата също ми трябва. Ще пробвам да събера... Ще пробвам да събера юз... 1, 2, 3, 4. Ще пробвам да събера хора... месото. Оу, токсик анимейшън. Мисля, че тук няма смисъл да се бие защо. Оу, този приятел. Скача да го убиже. Този като скача и прави демидж на другия. Чакай, чакай, мой. Не! Аре, писа! Тос много демидж прави. Къв си ти, бе? Ей! Зерату! Кой ще ме дадеш? Дай ми нещо хубаво. Дай ми нещо хубаво. Оу, е, беби. Take all. Сега искам да видя моите дрехи как се сравнени с неговите. Ти не ми трябваш, ти ми трябваш. И... ти не ми трябваш. Така. Този беля... този беля дали мога да го лутна? Дори не мога да го лутна. Добре, няма да мога да ги забирам месото, защото няма място къде. Plant fiber. Нямам спейс за другото. И ти не тебе ще махна. Не, тебе ще махне. Така. Юс. Така. Продължавам. Ой, какво става, маняк? Не. Не искам да се бия с този. Useless. Няма, аз не виждам смисъл фактически за какво да се ходя. Оу, видяхте. О, добре. Сега няма да имам нужната... няма да имам нужното такова. Дед прави демидж на тая такова. Ще ми трябва хубавата брадва, 100%. Няма да мога да обера ока. А ока ми трябва мега много. Значи вече знам, че в червените гори има ок. Което е доста важно, мисля. Iron hatchet. Ми нямам iron hatchet. Level up. Бункер Делта, не знам дали имам за Бункер Делта. Окей. Ще трябва да дойда евентуално тук на някой стрим. Не знам, може би следващата седмица, ако стримам на тази игра, не знам кога ще стримам. Защото ще трябва да дойдем до тук с Iron... Ей, вългарен, стреса му е човек. Ако трябва да стряска, ще не мога да разбера, какво съм ти направил. Трябват ми фактически 20 ок планка. Това ми трябва, което... разбираме, че от тук мога да се добавя едно дърво. То се... ай, чао. Махам се. Код беше. Искам да видя дали няма дали евент, да мина през него. Шоу евент. Дилър. Добре. Тиче, брато, до дилъра да видим какво има тук. О, ноу, свършим енерджито. Ноу, само ще погледам дали се струва нещо. Не ми дали такъв ивент, какъвто исках. Иска да ми даде някой паднал самолет или нещо такова, но този път не ми дари. Поне ми дари карта за Бункер Делта. Той е Бункер Делта, най-вероятно го няма на карта още. Това е Бункер Чарли, Бункер Алфа, Бункер Браво. Дава ми някакви карти, дори още ги няма на картата, хора. Не го разбирам логиката. Какво тако? 4 енерджи имам само, което е тъжно. Да видим този дали иска нещо хубаво, което мога да му дам. Не се струва 10 перона и 20 такива според мен за едно така. Окей, хора, това ще е за този епизод. Не забравяйте вие да се отваряте кутийките. И днеска разбрахме нещо ново, че в червените гори е много опасно. И не знам за какво. Единствено за в червената гора бих отишъл за това дърво ок, което видяхме там, и ще отидем на някой стран друга цента сигурно, да съберем малко ок. Трябват ми още оръжие, надявам се да пуснат някой нов евент като евента с лодките, защото вече го няма този евент. Не знам, преди като го имаше беше мега готино, събрахме супер много предмети от там. Пушки, пистолети, лудници. И веднага можехме да ходим на супер много експедиции, но в момента пак еца иска да ми падне, например това, дето намирам съндък в него, например пускат дроп. Се намира съндък, нали, в съндъка има оръжие, лудници, но явно не. Ще пробвам да влизам през час, за да ми се събера поне някакви оръжия. И да, искат пари хората, но за безплатни играчи като нас остава само единствено голямото фармене. Надявам се видеото да ви е харесало, успех с вашите кутии и ще се видим, може би,
другата седмица в тази игра. Аз бях Люди, чао-чао и до нови срещи!